ЦСКА се справи и с Макаби Тел Авив и продължават към плейофа на Лига Европа, където ще се изправят срещу Офикрит. Вярвайте ми, това е най-добрият жребий, който армейците изобщо можеха да изтеглят. На първо място гърците са далеч от класата на Лига Европа. И факта, че ЦСКА ще играят срещу тях, а не срещу отбори като Бенфика, Бешикташ, Трабзонспор или други, си е, честно казано, абсолютно чист подарък. И най-вече това е подарък, от който червените задължително трябва да се възползват. И да, казваме, че на ЦСКА това е като подарък, но техният подарък тук си беше напълно заслужен. Тъй като след отстраняването на отбори като Карабах и Макаби, заслужено им обират коефициентите. И сега естествено може да си кажеш, на това са плейофи, тук слаби отбори няма. На теория е така, но нека само за кратко ти кажа защо Офикрит са тук. Те завършиха на непрестижната 7-ма позиция в гръцкото първенство, но спечелиха купата на Гърция, с което си подсигуриха този бараж. Отборът на Крит на първо място не е нищо особено и е оценен с 10 милиона по-малко от този на ЦСКА. Не отговаря на класата на другите отбори от баражите. Дори резултатите от приятелските срещи през лятото си говорят доста красноречиво. Нека да пожелам успех на ЦСКА, а ако искаш ти да си успешен в футболните прогнози и анализи, то тогава влез в нашата напълно безплатна телеграм група, линк към която има в нашото био.